Здравейте, приятели! Приветстваме ви с добре дошли във времето на детското телевизионно предаване за български фолклор, изпълняван само от деца и звурче. И за днес имаме приготвени за излъчване цял куп музикални изпълнения. Ще видите много танци и ще чуете много песни. Всички те са избрани от фестивалите и шампионатите на музикални празници Еврофолк 2015. Сега започваме с танците на танцова формация Полянци. Съставът е от Новград и през месец юли участва на бургаска сцена в 7-ми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Нова визия на сцената на Европейския шампионат по фолклор. Добре сте ни дошли и тази година. Добре заварили. Какво ви привлече за участие в този форум и за кой път участва състава? Ами състава участва за трети пореден път на Европейски шампионат. Решихме този път да се представим с хореография от Шопската фолклорна област, тъй като и новите ни носи са подходящи за такъв танц. Смятам, че представляваше интерес на публиката на фестивала. Надявам се да е така. В
Вече сте вице-шампиони на европейски шампионат. Радва ли ви това отличие? Естествено, че не радва. Това е най-голямата оценка, естествено след реакцията на публиката. Това е и голямата награда за труда, който положиха тези деца. Кога е създаден състава? Състава е създаден през април 2007 година. Скоро да сме живи и здрави, ни предстои 10 годишен юбилей. Ще го отпразнуваме подобаващо, естествено. И така. Какви други участия имам състава? Ами, точно преди седмица, мога да се похваля, бяхме на фестивала Жива вода, село Каран-Върбовка, община Две могили, където децата са с златен медал за отлично представяне в категория народни танци. И преди това други изяви на мероприятия с местно значение по-скоро. След това живот и здраве ни предстои участие в Априлци и по-нататък вече ще се види. Колко деца обединява този състав и как успявате да ги събирате, да ги мотивирате? Състава варира, да ви кажа, между 13 и 17 деца, в зависимост в кой период работят и по кое време от годината се събират. Лятото успяваме да се съберем и 17. Мотивира ги най-вече любовта към фолклора. Имат ли я в тях или трябва някой да я възпита? А все пак трябва някой да ги подтикне, може би не точно да се усетят, но да разберат, че я носят в себе си. И когато им се подскаже по някакъв начин и се представи интереса по фолклора по най-интересен за тях начин, те се приобщават и започват да работят. Благодаря ви за това интервю. Вие сте добър пример за това, че танцувате заедно с децата на сцената. Може би това е начина да бъдат приобщени към фолклора. Ами аз се радвам, че така дори мога да се похваля, че моята дъщеря участва в състава и за мен е чест, че имам възможност да танцувам редом с дъщеря си. Може би тя го носи в себе си, наследено от мен.
никога не пропускаме рубриката Загадка. Няма да го направим и днес. За този път в рамките на рубриката имаме само да ви припомним загадката за месец ноември. Чуйте какво точно ви питаме. В кой зимен обичай участва обредното лице Станеник и каква е неговата роля? Припомнихме ви въпроса за месец ноември. До края на срока за отговори имате само седмица. Затова, ако имате желание да спечелите награда от Изворче, побързайте. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско телевизионно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Не забравяйте за крайният срок. Той е до краят на месеца. Радице моя, севдице моя, я из лес от водна двори, тада ти видя белко на лице, белко на лице, беленько лие, абре юначе, лудо и младо, видювал лиси бели снегове, мой ноенице, два штриш побело, радице моя, севдице моя, я из лес от водна двори, тада ти видя чорнине очи, чорнине очи, чорні лічіса. Днес във видеозапознанство ще ви запознаем с децата и младежите от фолклорен ансамбъл Извораж Сепотени Молдова. През месец август този състав участва в световния шампионат по фолклор World Folk 2015. Днес ще ви покажем един от танците от репертуара на децата, както и интервю и кадри от награждаването на колектива. Моля, запознайте се с представителите на един от най-добрите състави в шампионата. Ай, ти, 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 ти
Представянето на състава си? У нас възрастная група, у нас и дети до 13 лет и побольше, но самый старший у него 17 лет. Имаме старша група, но имаме и деца до 13 години и по-големи. Най-големите са на 17 години. Групата е още млада, само от една година работим заедно. Трудим се много и решихме да покажем какво умеем. Так немножко. По колко часа репетирахте преди да дойдете? Для этого конкурса мы репетировали все лето.
репетировали очень много, очень много, очень много работали. За този конкурс репетирахме през цялото лято. Репетирахме и много работихме. Имахме по 3 репетиции на седмица. Репертуара какъв е? У нас в репертуаре много народных танцев, так и с юга, так и с центра. Репертуарът ни включва много народни танци и от южна, и от централна Молдова. Искахме да покажем по-малко от всички региони на Молдова, защото танците са много красиви, костюмите са много красиви. И затова ние искахме да демонстрираме всичко от нашата Молдова. Какво е характерно за молдовските танци? Бързината ли? Очень быстрый у нас характер. Есть и медленные танцы у нас в центре. Там, но характерни са бързите танци. Имаме и бавни в централна Молдова, но на юг танците са много бързи. Там всички хора умеят да танцуват. Всички са много весели. Всички обичат танците, веселят се и са пълни с енергия. Нужны и качества, нужна и много работы, очень много работы нужно, чтобы самостоятельно... За тези танцы са нужны качества, но и нужна и много работа. Танцорите трябва да работят и самостоятельно. Не само на репетициите, но и по сами. И малко талант е нужен, за да можем да танцуваме по-добре и това е видимо вече. За кой път състава участва в шампионат от системата на ЯВ? Мы участвовали в прошлом году, но только в Еврофолке. Там взяли тоже... Миналата година участвахме в европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Спечелихме номинация Гран-при, а в крайното класиране заехме второ място. По-миналата година също участвахме на европейския шампионат. Тогава спечелихме трето място от целия конкурс. Тази година дойдохме в България, за да видим повече колективи, да видим народните танци и на другите страни. Какви са впечатленията ви от шампионата тази година? Нам очень понравилось, но, наверное... Много ни хареса. И с една дума – ура! Ура! Видимо е, че на всички ни хареса. Много ни хареса. Искаме пак да участваме. И ще видим, може би следващата година. След танца интервюто на ансамбъл Извораж, сега е време да приключваме. Надяваме се, че сте се забавлявали и днес, приятели. Също така се надяваме, че ще бъдете с нас и следващия път. До среща! Следващата седмица!